Здравейте, вие сте с предаването Калейдоскоп по телевизия СКАТ. Аз си казвам Пело Кръстев, в студиото вече е фитнес инструктора Георги Георгиев, с когото ще направим темата как да живеем здравословен начин на живот и новогодишните обещания, които си даваме за това да живеем здравословно, да тренираме, да сваляме килограми, ако някой иска, или дори да качваме маса. Всичките тези теми ще засегнем. Здравей, как си? За мен е привилегия да гостувам в това предаване. Още повече на случайността, която е фитнес, спорт и здраве. И добра виталност. Преди да направим, да стигнем до там, всъщност хората, които не са запознати с нещата, които си правил, да разкажем твоята история. Моята история не е кратка, така сравнително дълъг житейски опит, но от моята ранна възраст интерес и ориентация към спорта беше така в зоната на бодибилдинга. Балкански и републикански шампион съм по бодибилдинг. Дълго време съм в управителния съвет на Федерацията по културизъм. Съдействам, готвя състезатели, успявам по някакъв начин да синтезирам и чрез науката и опита ми това как да един млад човек да бъде правилно насочен и как да използва оптимално силите си, усилията и за постигането на по-добрите резултати. Какво е това, което всъщност се случва там? Какви са нещата, които правите? Ами то е цяла концепция. Ако в корена на думата културизъм, култура, имаме култура, то е култура на хранене, култура на движение, култура на преодоляване на гравитацията. И всичкото това като обща концепция помага на това да притриеме черти от характера си, да развиеме воля, тези съвсем клишираните олимпийски правила, воля, сила, дух и издръжливост по правилния начин. Имат ли култура на хранене повечето хора? Ми, тук ще цъкна с уста. Защото това е нещо, което се формира веднъж в семейството, което аз съм сигурен, че няма семейство, което да няма намеренията да създаде най-добрата практика и знания. След това в училищата и в училищната програма малко се говори за това нещо. В училищата. Защо? Ами защото малко ни е тромава системата. Това е нещо, което вече кореспондира и с политика, и с организации, и с... Но училищните лавки са това място, където едно дете в забързаното в ежедневие, което е от игрите до психическото натоварване, което е също усилие, също е енергоразход. То може в малкото кратко време на отдих да отиде на лавката и там каквото има, според вкусови рецептори и да се здобие с тази храна, която не винаги е много... Много здравословна. Въпреки, че много се говори, че се подбират, а въпреки това... Има една теория и една статистика, да, че именно бича на 21 век е хиподинамията и неправилното хранене. Имаме все повече и повече деца и, нали, иллюстриращи точно това. Наднормено тегло, обездвижване, хиподинамия, затлъстяване и така. Но какво се дължи това нещо, освен това, че наистина храната, която ядат, не винаги е много здравословна? Друго? Едно старо поверие, още на старите баби, е, че детето е добре, когато си изяло всичко. Това битува и постоянно се репликира в поколенията, които... Истината е, че честото хапване и по-малко е един много по-добър формат на хранене, защото организма си засилва обмяната, метаболизма и превръща по-голяма част от храната в енергия. Когато едно дете не се храни ритмично, щафетно, през малки интервали и периоди, има риск да се забави метаболизма и когато в обедното хранене или когато се прибере вкъщи, се наяде така, че да засити нуждите си, често има едно прехранване, едно преяждане, което заради еволюцията на човешката еволюция, ние да складираме храна, не да я връщаме, организма ни така се е реновирал, така е еволюирал, че всички излишъци заради една
рецепторна система такава. Само скелетната мускулатура и масните клетки имат инсулинови рецептори. И в един момент на забавяне на метаболизма с хапване, едно или две хапвания, в които нуждата от това да се почувстваме сити, а това пък съвсем физиологично, всички рецептори на стомаха са високо горе, значи ние трябва да си напълним стомаха с храна, да заситиме тези рецептори, а информацията от нахранването идва 3 до 7 минути след като сме се нахранили. И на фона на това, че един метаболизъм може да бъде забавен вече от начина на хранене, това може да се окаже лоша комбинация. Забавен метаболизъм с прехранване на подходящи периоди в деня. А защо не се засяга тази тема толкова сериозно в училищата? Не трябва ли хора като вас, други хора, които така са запознати с проблема, да ходят, да обясняват, дори да се ангажирате с това всъщност? Наистина достига максимално много информация до училището и до подрастващите. Това е пространствена тема, третирана тема, заради това, че често се говори, но по различен начин. А и въпросът е на семантика, на прочит. Някои родители смятат наистина, че по-скъпата храна, конкретно ще заговоря за различния хранителен происход на храната, когато я купим от скъп магазин и е по-голямо изобилие и детето има апетита да яде и се нахрани, то тогава всичко в социалния план е постигнато. Ние сме успели да... Но не винаги е така. Здравословният начин на хранене целогодишно, а това е начин да възпитаме, да натренираме организма в определени часове да получава храна. Тогава освояването на храната е много по-пълноценно, защото организмите ни се подготвят за това да получат храна. Те очакват вече. Което предполага хранителната среда в стомаха, целият бульон, който е подготвен за... който организма ни подготвя, за да получи храна, във всяко щафетно време, във всеки един час, в който ние получаваме храна, подобрява много и храносмилането ни, подобрява и перистелтиката ни, подобрява обменните процеси, и би било причина да забави всички патологични изменения, всичко, което може да ни връхлети заради нездравословно хранение, да кажем. Колко е важен фитнес и структура в тази мисия? И фитнес инструкторите в последните 10 години наистина тази професия набра скорост, дори заради това, че някога фитнес инструкторите казваха: направете това упражнение, тази машина в еди колко си повторения, направете след това в другото, и се явяваха леко като броячи на серии. Докато вече тези инструктори, които сега са в залите... Стават фитнес-мотиватори. Фитнес-мотиватори. Те са така по-пространствено запознати с цялата концепция. Хранене, енергоразход, енергоприход. Как да се храниме така рационално, че да не създаваме излишъци. И в същото време организмите ни да са настроени така, че да преработват повечето храна в правилната енергия, да не създават хранителни дефицити. Какви са разговорите, които провеждате с хора, които сега тръгват да се занимават с фитнес, когато дойдат в фитнес залата, от какво се вълнуват най-много, какво искат да променят в себе си? Светът е много пъстър. Натюрела на хората, които се занимават с фитнес, много често е, всеки идва според определена нужда. Аз съм имал клиентки, които казват: искам да тренираме днес за това. Когато соля с солта, салатата, тук да не ми се мести и да не ми се... Комични моменти, но те пък имат своето място в настройката и в мотивацията. Имам клиенти, които искат, примерно, минала еуфорията от новогодишни празници, задава се ранна пролет, след което трябва да се подмени така гардероба, че всичко да е с насоченост прямо сезона. И накрая се заключава всичко с това: моля те, след 2 месеца отивам на море, това тук трябва да го прехвърля тук и така. Всеки идва със своите искания, които... Това наистина е доста често срещано на края на годината. Хората да станат пред огледалото, да си кажат: аз през тази година ще водя здравословен начин на живот. Не винаги се случва. Има ли такива, които наистина са мотивирани да го направят? Света за това е пъстър и за това е интересен, защото ако всичките бяха много праволинейни и знаеха какво искат, животът ще бъде много скучен. По улиците щяха да ходят само атлетични, мъжки силуети, женските силуети щяха да бъдат достойни за модели и така. Разнообразието
това, което създава и колорите на, на нацията ни. Но имал съм наистина хора с забележителна мотивация, които дори сме стигали до там как аз с 3 серии по 15 повторения ще направя необходимото за тялото ми. Аз искам да направя 50 серии или още аз съм правил. И така, хора, които в стремежа си високата сила, така изразената мотивация, лесно да преминат в границата на невъзможното и на абсурдите. Какво ви дава всичко това, което правите? Защо се занимавате с това нещо? При мене се роди някога страстта към този спорт. Гледайки всичките онези екшен филми, които са запалили и разпалили нуждите от... и така настроили фокуса и на младите хора към това. Впоследствие разбрах, че това е начин на живот. Това е религия, човек да се храни правилно, да спортува. Древни са каноните, че здравия дух е в здраво тяло. Освен всичкото това, когато човек се чувства в хармония със себе си, а и с околните, той е по-работоспособен. Продуктите, които може да даде за себе си, за околните, като емоционални продукти, като дори крайният продукт е доста по-обемен. По-работоспособни са хората, по-изобретателни, по-рационални и така. Какви са така също съветите, които бихте дали на зрителите? Дали стрит фитнеса, както е сега популярно да се казва, да се тренира навън, е по-здравословно, отколкото в фитнес залата, балансирано? Какво е това, което, прави разликата между двете? Всяко движение, което може да раздвижи хората след тази хиподинамия, защото ежедневието на многото хора често е еднообразно. Ходене на работа, след работа умората, която придружава емоционалното и физиологическото състояние вкъщи, прибиране вкъщи. Едно и също стереотипа е това, което почва да променя и съвсем емоционално поведението на човек. А човек е социалното му поведение се обославя и определя от това как се чувства, какво самочувствие има. Самочувствието пък идва от това как изглеждаме. И така в един момент се затваря един кръг, в който ако ние се движиме повече, някои хора движението го упражняват като ходят в фитнес зали, други ходят на спортна площадка навън, трети ходят събота и неделя на походи. Това е нещото, което наистина ще подобри здравето на нацията ни и е нещо, което съвсем така ще ми се отвътре да намеря някакво изразно средство, с което да мога да убеда хората, че има хора, които си казват, аз съм играл в футбол, имам си ръка, друг някой е бил. И накрая това е оправданието за по-голямата група от хора, които си казват, това, което е трябвало да правя, аз съм го правил, сега да го правят други, аз вкъщи ще се отдам на. Вкъщи също може да се тренира. Вкъщи може да се тренира, но там мотивацията няма кой да ни събуди, кой да създаде. Uh-huh. Трябва да се случи нещо, което да. Голяма самодисциплина трябва. Именно това е част от добрите резултати на спорта, защото движението, преодоляването на гравитацията е онзи елемент, в който никога не е лесно, особено в началото. Когато нещо те кара да дишаш затруднено, да се потиш, да такъв вид на измъчен човек, дишащ тежко, с пот на челото, много често не е убедително да кажеш, този човек се забавлява и му е хубаво. Но това с времето се превръща наистина в една необходимост. Винаги, когато има, даже науката доказва, че съвсем неврологично човек отделя тези хормони, деривати на хормоните на щастието, серотонин, остеоцин, допамин, в няколко момента в ежедневието си. Един е при екстремно шофиране, другият е при екстремно слушане на музика, третия е при натоварване, физически натоварвания. И четвъртия при така желаните от всички оргазъм. Но във всеки един момент от ежедневието ни, ние можем да сме в една добра виталност, дори по отношение респираторни процеси, кардиопроцеси, кръвно налягане, холестерол и всичко това нещо да ни подобри в живота ни, така че да сме
да живеем живота си с по-малко грижи. Ясно. Добре, вървим към финала нашия разговор. Какво успяхте да направите през тази година? Какво е това, което предстои през следващата при вас? Аз си живях живота си в тази година, в рамките на годината, като през по-голямата част успях да мотивирам хора, да съм до тях, да тренират и да дори в професионален план да се развиват по-добре. Да ги подготвя за коледните пости. Искам да на всички зрители първо да пожелая прекрасно посрещане и топло посрещане на коледните празници. Нещо, което е свързано с при някои хора с пазане на коледния пост. След това трябва да сме внимателни и да знаем едно, че хубавото преживяване на Коледа е, не трябва да се лишаваме от нищо, от нещата на трапезата до нещата от живота ни. Трябва да го правим с желание и да знаем, че дори вредната храна, когато я приемаме честичко и помалко, тя се превръща в нещо желано, превръща се в енергия, която можем да си позволим да ни изпълни и да бъдем енергични, усмихнати и щастливи. Много благодаря за този разговор. Пожелавам успех и през новата 2023. За мен беше удоволствие. Фитнес инструктор Георги Георгиев в предаването Калейдоскоп по телевизия СКАТ, а ние сега отиваме към новини и реклами и след това продължаваме. Останете с нас.